34 години. Родена съм в София и живея тук. Завършила съм Софийският университет обща педагогика. Моят порок на сърцето е открит на 1 годинка. Това е вродено заболяване. Името на диагнозата е клапна и подклапна аортна стеноза. Аз детска мечта преди операцията не си спомням да имам. Спомням си вече след операцията каква исках да стана. Медицинска сестра. Още в университета имахме една колежка, която вече работеше от няколко месеца в един супермаркет. Казахме, че търсим работа, ако искаме да отидем да ни видят там собствениците, да ни интервюират. Много ни харесаха, разбира се. Аз обаче обясних, че имам следния проблем, така и че физическото натоварване за мен не е много окей, нали? Казаха, няма проблем, ние тук ще ти помагаме, всичко ще е окей. И така 5 години. Като продавач-консултант, като зареждащ моркови, картофи, кисело мляко и всякакви неща. От склада изкарваш огромни колички, тези пазарските, с стока, с доста така солиден връх и всичкото това трябва да се подреди по 12 часа на ден. И в един момент аз вече усетих, че чисто физически не мога да издържам. Подадох си молбата и напуснах. Не съм имала проблем. Бяха по-предпазливи, може би, защото хората, които са с ТЕЛК, имат определени права и на работното си място, и работодателите определено се страхуват от такива хора. При среща с потенциален работодател, един от основните въпроси, които се задават младите хора с увреждане, е да кажа или не, че имам ТЕЛК. Решението е индивидуално и зависи от много фактори. От фирмата, в която кандидатства младежа. Дали тя има практика да назначава лица с увреждания и съответно има позитивен опит в тази насока. От конкретната позиция, за която кандидатства младия човек. Дали типът работа е подходящ за съответното увреждане и няма ли да навреди допълнително на здравето му. От здравословното състояние на кандидата за работа, предвид на увреждането му, дали ще може да работи при съответните условия. Ще покрива ли изискванията? Ще издържи ли на стреса? И не на последно място, дали здравословното му състояние изисква често домашно и болнично лечение. Спомням си в една верига магазини за бижута, когато постъпих да работя. Още на първото интервю казах, че имам здравословен проблем и че от време на време ще се налага да ме няма на работа и да съм в болнични, защото пейсмейкър трябва да се сменя. Те ме помолиха да попълня молба за напускане без дата. Работихме 5 години и когато започнах отново да изисквам повече, да не ме карат да работя по 6 дни, по 12 часа, за да могат моите колежки да ходят на море. Има определени дати, в които взимаме заплати. Тези заплати да си ги получавам на датите. Ми казаха, ще трябва да те освободим от работа. Ми казвам, добре, щом искате да ме освободите, вече чела малко повече, ще ме съкратите по определен член, за да мога аз, когато се регистрирам в бюрото по труда, вече от НОИ да ми изплащат и съответното обезщетение. И те казаха, не можем да те съкратим. Ние ще използваме и тая молба, дето ти я попълни в началото. И сме сложили дата и седя и я гледам в очите и казвам, добре, вие смятате ли, че това в момента е честно, което правите? По-добре е да не се подписват празни листа, защото това дава възможност за злоупотреби от страна на работодателя. Ако има нарушение на трудовото законодателство, най-добре е човек да подаде сигнал в Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда. Хората с увреждания могат да се обърнат и към Комисията за защита от дискриминация, които също ще реагират. Отново се регистрирах в бюрото по труда. Се подписвах там 4 месеца, като през тези 4 месеца получавах обезщетение за безработица. Течаха ми осигуровки и трудов стаж. След 4 месеца продължих да посещавам бюрото. И един ден трудовия посредник, при който се подписвах, попита, Веси, искаш ли да работиш при нас? Има една програма към бюрата по труда, която работи съвместно с общината и те подсигуряват общи работници, които работят 7 месеца на минимална работна заплата. Плаща им държавата. И трябва да са регистрирани в бюрата по труда, да са с ТЕЛК. Казаха ми какви документи да си подготвя. И аз бях толкова щастлива,
това ще бъде моето работно място, това ще бъде работата, която наистина ще ми харесва. Постъпих на работа за тези 7 месеца, получавах си минимална работна заплата. Договорът изтече и ми казаха, сега сядаш и започваш да четеш закони, защото ще се отпуснат работни места чрез конкурс в бюрото. Четох 3 или 4 месеца, явих се на конкурс, издържах теста, минах интервюто и ме назначиха като държавен служител. Казвам се Пейко Николаев Георгиев, на 22 години съм. Знам, че съм се родил с проблеми сърдечни, не съм можел да дишам добре и спешно съм откаран в Трета градска, където ми е направена, ако не се лъжа, помощна операция, която е на гърба. При мен нещата, за които съм си мечтал, всичките са били твърде натоварващи. Например, полицай или военен. Разбрах, че тия неща няма как да се получат. И това, за което си мечтах, което исках да работя, беше като актьор. Работих в едно заведение в Люлин. То беше малко заведение, скоро отворено и реших да се пробвам. Работата беше много натоварваща за мене. Постоянно трябваше да съм на крак. Собственика беше баща на един мой приятел. Той също разбра, че няма да се получи и реших, че не е за мене. После майка ми ме уреди във фирма и беше намерила работа, която е за мерчендайзър, в която ме изпрекараха малко с договора. Шефа, когато дойде, той знаеше, че аз не съм запознат много с документация и така нататък. И ми даде договора и каза, подписвай по-бързо, че имам работа. И общо взето дори не погледнах на каква заплата съм и така нататък. И ми плащаше 350 лева, което е малко, би трябвало да е над 400, поне така взимаха останалите в тази фирма. Добре е преди започване на работа всеки млад човек да е наясно дали работодателят ще сключи трудов договор с него. Договорът се подписва в 2 екземпляра. Преди да подпишете договора, го прочетете внимателно. Обърнете внимание на длъжността, работното време и не на последно място на заплатата. Върху бланката трябва да има подпис на съответните длъжностни лица, а също и входящ номер в деловодната система. Следващата работа, която съм вършил, беше в голяма верига магазини. Подадох си документите като контрола, но в последствие трябваше да бъда общ работник. Работата, за която кандидатствах, беше не толкова натоварваща, но в крайна сметка отидах на най-натоварващата позиция. Бях студент и трябваше да работя нощни смени, а в последствие разбрах, че контроли няма през нощта, които да бъдат. На договора пише общ работник, но тъй като вече нямах друг избор, направо си подписах договора. Обаче причината, поради която напуснах, беше защото работихме повече от 12 часа. Ако ти стане лошо на работното място, какво правят? Защото едно е да стане лошо на колежката на бюрото, която отсреща, да не е яла и да припадне. Друго е човек с сърдечни, както сме ние, да припадне. Предпочитам тези хора, които ме заобикалят, да знаят това нещо, да могат да отреагират. Може да знаят само колегите ти, най-близките около тебе, шефът ти пак да не знае. Страхът от отхвърляне, от прояви на явни и скрити дискриминации, често кара хората с увреждане да скриват факта, че имат ТЕЛК. Работодателят трябва да представи на новия си служител длъжностна характеристика, която подробно се описват бъдещите му задължения. Това защитава работника от евентуални злоупотреби и вменяване на допълнителни задължения. След напускането ми дълго време не можах да си намеря работа. Тъй като вече бях си изкарал ТЕЛК, беше изключително трудно да намеря каквото и да било. Благодарение на баща ми започнах да работя в магазина, в който сме в момента, за риба и рибни изделия и се води управител. Агенцията за хора с увреждания предоставя безплатно финансиране на проекти за започване и развитие на самостоятелна стопанска дейност на хора с увреждания. За финансиране могат да кандидатстват както собственици на еднолични дружества, така и физически лица с трайни увреждания. Финансирането е в размер на 20 000 лева. Ако кандидатстващия младеж се нуждае от допълнително обучение, то се поема от държавния бюджет. Казвам се Марина Бойко Ертимова, на 28 години съм. Моят здравословен проблем се е появил и на 1 годинка. Личният лекар е чул шум. След това са почнали изследвания. Бях на 6 години, когато ме оперираха. Мечтаех си да стана сърдечен хирург, но
нищо от това не се случи. Защото аз не продължих мечтата си. Почнах работа. Не съм казвала, че имам проблем. Аз съм клинично здрава и не мисля, че работодателя ми трябва да го знае това нещо. Може би 3 или 4 години след това аз поделих, че имам операция. На колегите им стана интересно, разказах им и това беше. На мене ми е обяснено, че ми е направена корекция, козметична операция. Аз се водя на един от леките случаи. Станах на определена възраст и реших, че човек не може да бъде само с едно средно образование и се записах да уча висше икономика на транспорта. Аз работя като оператор в копирен център и не може цял живот да си оператор в копирен център. Една добра възможност за намиране на по-добра работа е допълнителна квалификация. Такава се предлага чрез безплатните курсове, организирани от Бюрото по труда. Те се финансират от държавния бюджет и от оперативни програми за развитие на човешките ресурси. Така, например, по схема Аз мога повече, хора, които работят, могат да кандидатстват, за да учат безплатно език или да придобият компютърна грамотност. Кандидатстването става чрез подаване на документи в бюрата по труда. Друга атрактивна възможност е обучението на безработни лица в българо-германските центрове, които се намират в град Плевен, Стара Загора, град Пазарджик, Смолян и Царево. Обучението е напълно безплатно, издава се сертификат за преминал курс и се поемат пълните разноски на обучението. За повече информация, младежите с увреждания могат да се обърнат към експертите в бюрата по труда по местоживеене. Ники е на 8 години, роден е 2006 година, вече е първи клас. Николета е дъщеря ми. Аз съм омъжена от 10 години. Мъжът ми работи, той е програмист, а пък аз работя във фирма за седмици и штори. Казвам се Десислава Момчилова Рогачева, на 37 години съм. Мечтах си да бъда фризьорка. Другата ми мечта беше да съм учителка. Аз завърших педагогика в Благоевград и магистратурата се прехвърлих тук в София, публична администрация. След това дойдох тук на интервю при сегашния ми шеф. Малко ми се виждаше на шега. Идвай, нали, сядай тук, ти сега какво знаеш, какво не знаеш. Искаш ли да работиш при нас, харесва ли ти? Предполагам, казват, че ти си платила сметките там в старата квартира в Благоевград. Предлагам ти да не чакаме един месец да ти дам заплата, да ти я дам сега. Този човек ме грабна. Доверих му се на 100% и до днешен ден си работя в тази фирма. Въпреки общото мнение, има много работодатели, които са толерантни към хора с увреждания и са склонни да ги включват в своите екипи. Според българското законодателство, работодател с повече от 50 работници и служители е длъжен да определя ежегодно работни места, предвидени за хора с увреждания. Юни месец 2004 година приех работата. И няколко месеца по-късно се разбра, че аз пак ще бъда оперирана. И тогава вече му казвам, нали, че ми предстои операция. Знаете ли, че този човек звънеше на майка ми през ден на личния ми телефон, за да пита дали имаме нужда от пари за нещо, за лекарство, за каквото и да било, просто дали трябва да й окажа помощ. След което бях 3 или 4 месеца болнични и си се върнах на работа. Не ми е казано, че ще ме замести с някой друг. Често работодателите не са наясно какви преференции могат да ползват, ако назначат хора с увреждания. Вие сами можете да информирате за това работодателите. Той може да използва факта, че е наел такъв човек като теб или като мен. Данъците са най-малкото, макар че има и доста други програми, които могат да помогнат на него с финансиране, за примерно твоята работна среда и така нататък. Твоят работодател има вариант да кандидатства в Бюрото по труда и да наеме примерно човек като нас с ТЕЛК за примерно 6 месеца или 12 месеца, като държавата подсигурява заплащането и осигуровките на това лице, което ще бъде наето. За повече информация за програмата и мерките за субсидирана заетост може да разгледате сайта на Агенция по заетостта. Живея с жена ми на семейни начала. От една година имаме апартамента. Имаме и дете на 3 годинки. Казвам се Теодор Йорданов. Град Плевен съм родом. На 27 години съм. Завършил съм техникум. Моята детска мечта беше до 18-та годишнина, докато ми направят операцията, да стана военен.
Лекичко се разминах с тази мечта, защото на самата военна комисия открих проблема. После открих друга професия, която се оказа, че ми се отдава. Сервитьорство. Това мога да кажа, което съм добър в него. Работя съм и в по-известни хотели. Трудно се получават нещата. Както се казва, сервитьор къща не храни. Заради това преустанових тази дейност и се наложи да започна в фирмата, която работех до тази година. Близо 3 години и половина бях куриер в тази фирма, но там нещата не се получиха. Оставаш вече на едно ниво, в което ти само дълбаш на едно место. Няма смисъл. Не вярвам в частна фирма да има развитие, ако нямаш твой човек, който да те побутне. Професионалното ориентиране е важно, за да избере човек подходящата професия. Такова може да се получи напълно безплатно от трудовите психолози, работещи в бюрата по труда. Намирането на подходяща работа след обучението също е сложен процес. В това отношение позитивна роля имат трудовите борси. Те се организират на територията на цялата страна. Графикът за провеждането на борсите се публикува ежемесечно в сайта на Агенцията по заетостта. Друга възможност за търсене на работа е електронната трудова борса, където се публикува актуална информация за свободните работни места, обявени в бюрата по труда в цялата страна. Вече като се сблъсках и с реалния живот, работодателите само като чуят и вратата се захлопва веднага. Сами аз си направих една такава, как да се каже, стратегия спрямо работодателите, че първоначално си трая и в един момент им го съобщавам, нали, че го имам този проблем, но това говорим вече след като съм се доказал наравно с другите хора. Аз съм забелязал от собствен опит. Така плахо отиваш, нали, на самото интервю и когато говориш плахо, такъв един с недоверие и кажеш, примерно, аз имам сърдечна операция, един такъв. И те взимат общо взето със страх. А когато застанеш твърд и кажеш, аз имам сърдечна операция, но това не трябва да е критерий, за който вие не може да ме вземете на работа. Сега това е новата ми цел, така, която ме заинтригува в хлебопроизводството. Съм оператор, работя на една машина и го работя за сега с желание. Ами всъщност, ние от кога се познаваме с теб? 2006. Всъщност ние се запознахме на първия семинар, на който Мария дойде в Банкя. Вие всички познавате Мария и знаете, че тя като цяло се запомня лесно, така че бързо прави впечатление. Казвам се Мария Найденова. На 37 години съм, само че се чувствам на 20. Родена съм в Бургас, завършила съм в Хасково. След като завърших, даже и преди да завърша, започнах да работя като сервитьор, след това работих като продавач на билети, след това в завод за химикали, фулмастери, пастели, моливи, тиксо, изолир блант. Доста години изкарах в този завод. След като напуснах, аз се преместих тук да живея. Доста години работих в фирма за ядки, като мънчардайзер. Казвам се Цветослав Володиев Найденов. Моята детска мечта беше наистина много голяма и много се мечтаях да стана шофьор на буклуджийски камион. Аз съм доброволец в асоциацията. Водя се домакин на къщата, в която е център на самата асоциация. В този център ние посрещаме, изпращаме, има социални спални, има кабинети, там се събират гучовците, тези като нас. Хора с вродени сърдечни заболявания. Grown up congenital heart. И тъй като на български е сложно за обяснение, затова има такава английска абревиатура, която се използва интернационално. Чакай малко. Първото нещо, което усещаш де факто е болката. Това е. Питаш какво става съответно и те ти казват, нали, минала операцията, опериран си. За разлика от много голяма част от децата, на майка ми благодарение, тя винаги ми е казвала, ти си имала проблем, който след като са те оперирали, вече си здрава. Не си по-различна от останалите деца. Пак съм била глезаната. Пак са ми обръщали по-специално внимание, но не е било нещо, кой знае колко различно. И това на мен много ми помогна в живота. Аз не се възприемам за болна. Да, имам сърдечен проблем, да, имам заболяване, но това не означава, че съм по-различно от останалите.
Аз съм реално здрав, прав човек. Външно по какво можеш да разбереш, ако не ти кажа, че аз съм болна? По нищо. Ето случай в завода. Когато започнах да работя, аз започнах от най-ниското стъпало в този завод, докато стигна до оператор. Минах през цялото производство. Когато се наложи да ходя горе в производството, тъй като там вече е тежко. Там е работата на смени, шумно е, миризми, ацетони и така нататък. Тогава им казах, че имам проблем. Тогава те ми казаха, ако искаш оставаш, ако искаш не дей. Съответно избираш ти. Това може би е единственият работодател, който каза, че за него не е проблем. Единственото място, където съм се чувствал не на място и където съм имал проблеми, беше когато бях в Америка, тъй като тогава си признах, че имах заболяване сърдечно, но аз имам и проблеми с дясната ръка, които не ги признах тогава. Аз бях рум сервис, което беше спокойна работа със сравнително малко натоварване. Хода на работа обаче на мен не ми дават нищо да правя. И в следващия момент ме извикаха и ми казаха, че заради проблема с ръката, който съм имал и бил видим, трябва да работя някъде, където не се появявам пред гостите на този хотел. И съответно ме сложиха на двете най-ужасни работи. Бях мияшен чини и в пералнята и видяха, че се справям с това, с мияча на чини, понеже явно искаха да си тръгна. Ми казаха, ти вече няма да си мияч, ще работиш само в пералнята. Това беше най-ужасното място, което може да работи човек. Работодателите избягват да наемат хора с телка. Поради факта, че трудно могат да ги уволнят, има определени законови рамки, които те трябва да спазват, като допълнителния отпуск, ползването на болнични, примерно, може по-дълго време да си в болничен, например. Няма право да ме съкрати, но той може да ми направи такъв начин на работа, като физическа натовареност, като финансово и най-вече, както отбелязах и по-рано, като отношение. Това би ме накарало да се тръгне автоматично. Така че не е нужно той изобщо да няма право да те съкрати. Какво от това ти ще си тръгнеш сам? Тази работа, където работих в фирмата за ядки, там не скрих. Там беше много странно интервю за работа като цяло. Влязах на интервюто и той ми каза: здрасти, аз съм Ели си кой, кажи си изискванията. Което за интервю за работа беше... И аз така го погледнах по-очудено, ама викам добре. Имам малко дете, което ходи на детска градина, искам да почивам събота неделя, искам да съм след 6 свободна. Договорихме се за парите и викам имам телка. И той каза: така ли, добре, на мен не ми пречи, на те пречи ли ти? Ми не. После те бяха доволни от това, че аз имах телка, тъй като всяка една фирма по закон трябва да взема, мисля, че 1% ли беше 2% от работниците и трябва да са хора с телка. Ползват данъчни облекчения и привилегии заради това. Работих доста години при тях, не съм имала проблеми. Хубави хора бяха като работодатели от тази гледна точка, че винаги са влизали в положение. Не ми е добре, няма да съм на работа, добре. Няма, нали, ама какво, ама защо, ама сега ли, както в повечето случаи. След това аз прикарах едно като микроинфаркт или какво беше, така не можахме да разберем. И се наложи да бъда вече доста по-дълго време болничен и реших, че по-добре да напусна. Работодателите не са благосклонни към хората с увреждане. Може би от незнанието ли, от страха ли, не знам каква е точно причината. Хората с увреждане не си знаят правата. Няма информираност по тази тема. Що се отнася за некоректни работодатели, можем да напомним, че работниците и служителите с трайно увреждане, с трайна намалена работоспособност от 50 или над 50 на 100 имат право на основен платен годишен отпуск в размер на 26 работни дни. Лицата с увреждане ползват специална закрила при уволнение, което може да бъде извършено само след предварително разрешение на Главна инспекция по труда. Казвам се Елена Станева и работя като социален работник в Асоциация Детско сърце. В асоциацията съм от 2001 година. В момента дейността на Асоциация Детско сърце е свързана с работа по проекта подобряване на практиките в обгрижване на тинейджери и млади хора със сърдечни заболявания чрез повишаване на експертния капацитет на партниращите се организации в България и Испания. В рамките на този проект е издаден сборник в помощ на млади хора с трайни увреждания с проучване на работещи политики, програми, проекти и методики, подпомагащи трудовата заетост на млади хора с увреждания на пазара на труда в Испания и България.